Италианската компания Argo Tractors, производител на добре познатите в България трактори Ландини, представи най-новите си серии трактори за 2014 година на мащабен форум за журналисти в аудитория Паганини в Парма, Италия. Събитието беше последвано и от световна среща на дилерите на бранда, в която взе участие и екип на Opticom ООД, изключителен представител на Ландини за българския пазар. Кои са иновациите в продуктовата гама за 2014 година? На първо място това е новата четвърта серия, която обединява досегашните серии Alpine и Technofarm в диапазона от 61 до 100 конски сили. Обновената серия Ландини 5H се състои от 4 модела с мощности от 85 до 113 конски сили с варианти Top и Techno. Тракторите са с по-икономични двигатели, нови опции за задвижването и обновен интериор и външен дизайн на кабината. Оборудвани са с нови 4-цилиндрови дизелови двигатели Perkins с Dual Power, осигуряващи допълнителна мощност при изпълнение на определени операции. Новост от Argo Tractors са и тракторите от серията Ландини 6. Тя включва 3 модела от 143 до 175 конски сили. Тракторите са оборудвани с 4-цилиндрови двигатели с горивна система Common Rail и покриват еконормите за отделени емисии Tier 4 Interim. Новост е 100% независимото блокиране на предния диференциал. Новата 7-ма серия трактори Ландини е лидер в иновациите. Това е най-голямата за сега серия на Ландини, която ще се предлага в 3 модела трактори с мощности 175, 190 и 215 конски сили. Те се задвижват от нови 24 клапанови 6-цилиндрови Turbo Tier 4 двигатели с горивна система Common Rail и системата Dual Power. Двигателите отговарят на екоизискванията Tier 4 Interim чрез системата за селективна каталитична редукция. Машините от 7-ма серия с кабина Launch Cup, предлагаща на оператор функционална и ергономична среда с логически подредени функции за управление. Тракторите от новите 6-та и 7-ма серии ще се предлагат на пазара вече с 2 години или 2400 моточаса фабрична гаранция, заявиха от Argo Tractors. С интерес се очаква до няколко месеца представянето на серията Ландини 8, която ще включва модели до 280 конски сили. През втория ден на дилърската конференция гостите посетиха заводите на Argo Tractors в Сан Мартино Инрио и Фабрико, където се убедиха в подобрената организация на труда, огромните инвестиции за развой и подобряване на качеството на продуктите. Дилъри и журналисти имаха възможност да тестват новите трактори на Ландини в работа на полето с разнообразен прикачен инвентар. Атракцията на събитието беше участието на трактора Ландини с водач Елвио Морети, шампион на Италия в атрактивното състезание Трактор Пулинг.